Бургас днес със съдействието на Община Бургас. Бургас се оказа за втори път под вода след бедствието от 6 септември. В ранния следобед на 25 октомври бяха затворени пътищата за Южното Черноморие, към Малко Търново и към Средец. До Варна имаше обходен маршрут през Старо Оряхово и Айтос. Рибарското селище Ченгене-Скеле беше под вода. Наложи се спешна евакуация в някои от съставните селища на общината. Беше обявено бедствено положение. Ченгене-Скеле е зле. Наблюдаваме три езовира. Езовира Маринка и двата в Езор вече приляха. За съжаление се наложи да затворим пътя на юг от Бургас. На пътен възел всичко е затворено в посока Созопол, Царево и в посока Малко Търново, защото вече водата е заляла местността Пода. И заради риск да станат инциденти на главния път, вече е затворен. Евакуирахме 60 човека в зоната на Черниците, принудително заради опасността да не се скъса дигата и езовирната стена на езовира на Маринка, но тя вече прилива на няколко места, има опасно да се скъса. Дано да не се случи, защото може да се получи екологично бедствие, защото там минава продуктопровода от нефтеното пристанище към рафинерията. Три язовира, този в Маринка и два в извор, преляха. Бяха евакуирани всички живеещи във вилна зона Черниците. Най-тежка беше ситуацията в село Маринка, където сутринта изчезна овчар. Спасителната акция по издирването му обаче приключи успешно. Човекът беше намерен жив и здрав. Почти откъснат от Бургас се оказа най-големият бургаски комплекс Меден рудник. Десетки коли бяха във воден капан. Наводнен беше и манастира в местността Аязмото край Меден рудник. Екип изведе хората оттам. Майка Серафима и свещеника са отказали да напуснат манастира. По тази причина на мястото беше оставен дежурен полицай. Всички общински фирми бяха на крак с хора и тежка техника. Започна пренасането на едър строителен материал за спешното изграждане на две диги на реките до извор и Ченгене-Скеле. Потопът в Бургаско и този път взе жертва. 38-годишна медицинска сестра от Созополското село Росен намери смъртта си във водите на предошлата река от Манлийска. Спасителни екипи са издирвали цяла нощ изчезналата в бурята жена. Едва на следващата сутрин Валентина Стойчева е намерена удавена на 2 км и половина от мястото, където е била отнесена от реката. Медицинската сестра и съпруга й тръгнали да се прибират пеша към село Росен, след като автомобилът им аварирал. Бързали, защото вкъщи ги очаквали двете им деца. Решили да пресекат реката. Те идвали пеш с мъжа си и там вълната ли ги удря пеш. И те утре не намерили. Познаваме се добре много, от 6 години, 7 вече. Не сме лично това село, не сме от Котя сляка и работим насам. И се познаваме с тях. И с нощи ми се обадиха към 8 без нещо. Полицайът ми съпруга. Той се обадил на дъщеря си да дойде, да ни каже да гледаме малкото дете. Тя да отиде да търси някакъв шофьор, да иде там да го посрещат. Звънна ми на него, обаче той вика, кажи на Моника да не тръгва никъде, защото е опасно. Аз идвам си в село, обаче Валя вика, га няма. Изчезнала, вика. Какво разказа това? Мъже ли? Мъже, да, с нощи. Там по телефона. Прибра се тук вкъщи. И... Той какво разказа? Заедно ли са били? Заедно са били, да. Те са оставили колата долу, доколкото разбравяме от неговите думи, оставила долу на отмали колата. Тръгнали пеша, защото имал такива места, дето не може да мине колата. И тръгнали пеша и стъпили в някаква дупка. И оттам вече не помни за какво става въпрос. Държава доста време там в ръката си, изтравала га и той през това време тръгна там да го търси. Видя, че вече не става нищо и дойде в село, потърси помощ от хората и това е. Имат ли деца? Дечки. Дъщеря имат на
15 години, 16 някъде и малкото на 3 години, сега ще направи април месец. Последно, че действия не са приключили, те продължават, в смисъл такъв, че нямаме бедстващи хора в момента. Има една критична ситуация с тир в района на Средец, пътувал от Резово към Царево в района на река Велека. Всички екипи работят по отводняване на жилищни сгради най-вече на територията на областта. Така че това е най-общо към момента. Не, тира не е обърнат, тира е на пътя. Река Велека е преляла в район на железния мост, който е между Резово и Царево. Тялото на Валентина Стойчева, за съжаление, намерено сутринта, не е могла да бъде спасена. Да, още от момента, в който беше подаден сигнала, повече от 40 колеги цяла нощ практически работеха. Екипи от пожарна безопасност, по-голямата част колегите практически бяха от жандармерията Бургас, областна дирекция на МВР. И с едно малко прекъсване сутринта около 6.30, за около 30 на минутки бяха продължени действията по издирването и около 8.10, мисля, че някъде беше намерено, съжаление, мъртва. Огромни поражения нанесе дъждът и на рибарското селище Ченгене-Скеле. За втори път след бедствието на 6 септември то се оказа под вода. Първата нощ до рибарите не успя да стигне дори тежка техника и над 50 души останаха блокирани там. Открит е невредим издирваният възрастен мъж от вилно селище Черниците. Над 30 доброволци се включиха във възстановителните работи на Ченгене-Скеле. Сред тях, освен бургазли, има жители на София, Враца, Пловдив и Мизия. В четвъртък сутринта в рибарското селище беше изпратена и специализирана техника за изваждането на 17-те потънали лодки. Във всички засегнати населени места работят екипи на общинските фирми. Извършва се пълен опис и оценка на щетите на засегнатите обществени сгради и пътни участъци. Нарушени са покривни конструкции, отнесен е асфалт, налага се да бъдат проектирани и възстановени опасни мостове. След силния вятър и дъжд са паднали много дървета в деретата на реките, които вече се почистват. Има постъпили сигнали за наводнени приземни етажи на частни домове, детски градини и кметства. Екипи на община Бургас продължават да правят опис на нанесените щети както в съответните населени места, така и на общинската инфраструктура, съобщи кметът Димитър Николов. Все още има проблеми с захранването във всички засегнати от бедствието места, както и с водоподаването в село Извор. Нарушения има и в уличното осветление в части от морската градина, както и проблем с асансьора на моста. Той ще бъде демонтиран. Изготвят се доклади до застрахователните компании за пораженията върху общинските сгради. За справяне с ситуацията са впрегнати не само общинските, но и фирмите, с които община Бургас има договори. Язовирите и водоемите са под 24-часово наблюдение. Нивото на този в Маринка е в нормални граници, проблемен остава един от язовирите в Извор, който е с пукана стена. Хидроинженер огледа нарушенията и ще излезе с становище за укрепителни дейности. В резултат на бедствието се налага препроектиране на проекта за пречиствателна станция и канализация в село Маринка. Проблеми има и с изграждащата се с европейски средства канализация в Горно Езерово, тъй като обектът е в строителство и е пострадал от вятъра и дъждовете. В петък бедственото положение в Бургас беше отменено. В момента всички пътища са отворени за движение. Продължава разчистването с тежка техника на инфраструктурата в цялата община. Най-засегнати остават селищата Ченгене, Скеле, Черниците, Маринка и Извор. На всеки час се прави оглед на всички водоеми в общината. 1 300 000 лева са необходими за неотложни дейности по спешно отстраняване на щетите от бедствието в община Бургас. Това установи общинския кризисен щаб, който беше свикан от кмета Димитър Николов. Спешно трябваше да се почистят наноси, канавки, дерета, паднали дървета с влечени земни маси, да се възстановят водостоци, да се разчистят недостъпни пътни участъци, диги, пътни знаци, мантинели, да бъде възстановено уличното осветление, да се източи водата от наводнените канално-помпени станции, за аварийното укрепване на язовирна стена и други.
Всички тези дейности трябваше да бъдат извършени за няколко дни, за да се възстанови нормалния ритъм на живот в извор Димчево, Твърдица, Маринка, Черниците, Сарафово, Меден рудник, Върли бряг, Лозово, Ченгенес, Келе, Вилно селище, Росенец. Всички констатации и оценка на щетите бяха придружени със снимков материал. Неотложният доклад беше изпратен до Междуведомствената комисия за бедствия и аварии. Възстановителните дейности в Бургас след потопа продължават. Емблемата на световния спорт Сергей Бубка даде старт на строителството на многофункционалната зала Арена Бургас. Шампионът подобрил 35 пъти световния рекорд в овчарския скок, направи първа копка на модерното спортно съоръжение, заедно с президента на Българската федерация по лека атлетика Добромир Карамаринов и кмета на Бургас Димитър Николов. Легендарният атлет, който е вице-президент на Международната федерация по лека атлетика и член на Международния олимпийски комитет, даде подкрепата си за бургаската кандидатура за Европейско първенство по лека атлетика на закрито през 2019 година. Това значително увеличава шансовете на града за успех. Арена Бургас ще е първата зала в България, която ще има атлетическа писта по всички изисквания на Международната федерация. Това е един изключително емоционален момент за мен. Това е празник не само за град Бургас, празник е за цяла България, защото българската атлетика вече вижда съвсем ясно на хоризонта не само възможността да приеме състезания от най-висок ранг, както и кандидатурата за Европейското първенство в зала 2019 вече е факт, стартирана е процедурата по кандидатстване за това състезание, но българската атлетика вижда възможността да води нормална подготовка, нещо от което бяхме лишени последните, бих казал, 15 дори 20 години, защото единствените зали в България, зала фестивална и залата в Добрич, са на повече от 40 години, те са морално физически устарели и сега пред нас е перспективата да имаме една от най-модерните зали в Европа, в която ние ще можем да водим подготовка, на която ще можем, надявам се, 2017 година да я открием с Балкански шампионат месец февруари, да дадем началото на регулярен турнир, който с ентусиазма, който виждам в град Бургас, с всичко, което става тук, смятам, че ще достигне до най-висока категория турнир в зала, и върха да бъде Европейското първенство в зала. Всъщност 2019 година или годините, в които се провежда Европейското първенство в зала, няма по-голямо състезание в Европа от него, защото Европейските първенства в зала и на открито, те се редуват. 2019 е в зала, 2020 или 2018 при това състезанията на открито. А Европейското първенство в зала е второто по ранг в Европа състезание и 2019-та то ще бъде най-голямото, защото състезанието на открито няма да има тази година. Така че 2019 година надявам се Бургас да бъде европейската столица на леката атлетика. И разбира се, много думи на благодарност се казват, но ще бъде наистина от моя страна неискрено, ако ги спестя. Считам, че този съвременен мултифункционален комплекс позволява да се проведат състезания от най-висок международен клас. Затова мисля, че тук има всички условия да се проведе европейски шампионат по лека атлетика. Първо, че българската лека атлетика има големи традиции и е много приятно, че българската федерация гледа към бъдещето. Проектът Арена Бургас беше иницииран от кмета Димитър Николов. Мултифункционалната зала ще бъде изградена на мястото на старата дивизия в комплекс Изгрев. Имотът беше прехвърлен от Военното министерство на община Бургас. За няколко месеца беше извършено преместване на военната полиция от мястото в друга сграда, цялостно обновена от община Бургас. Осигурени бяха 5 от общо необходимите за проектиране и изграждане над 30 милиона лева. След проведен конкурс беше избран и изпълнител, а вече е разчистена и част от занемарения в продължение на десетилетия терен. Сега мога да потвърдя, че всички хубави неща, които чух за това, което се прави за спорта в Бургас, са верни. Поздравявам кмета Димитър Николов и президентът на Българската федерация по лека атлетика Добромир Карамаринов за доброто сътрудничество, което се изградили. Строителството на тази зала ще бъде перспектива за развитие на българската лека атлетика, за да може тя да продължи своите шампионски традиции. Тук на практика доказвате думите на президентът на Международния олимпийски комитет Томас Бах, че спортът строи мостове между хората и държавите. Сергей Бубка разговаря с младите лекоатлети в Бургас,
Запозна се с техните спортни постижения и си направи снимка за спомен. Видях как се занимават децата, как работят с тях треньорите им, как родителите се интересуват какво се случва. Това е забележителен пример. Желая на тези деца колкото може повече да радват ръководителите на клуба и да носят все повече победи на страната. Благодаря за радушния прием и че ме взехте за почетен член на вашия клуб. Зала Арена Бургас ще има 7000 места. В нея ще могат да се провеждат местни, национални и международни състезания по различни видове спорт. Ще има подвижни и неподвижни трибуни, тренировъчна зала. Супермодерното спортно съоръжение е на стойност 30 милиона лева и община Бургас ще разчита на държавна подкрепа. Пътя на град Бургас, който извървя до този момент, беше изключително труден и ще отделя само няколко изречения, споделяйки го с вас. От преди 10 години стартирала инициативата на град Бургас за обособяване на територията на бившата военна дивизия в обществен център. На няколко пъти тя е прекратявана с цел там да бъдат изграждани жилищни сгради със съдействието на различните държавни институции. Тази година вече имахме щастието и възможността да приключим тази процедура, с което да отклоним всякакви мераци на частни компании там да се изграждат жилищни сгради. И в днешния ден аз виждам даже дълбок смисъл в това, имайки предвид и ситуацията в света, на мястото на една бивша дивизия, на местата, където до преди няколко години са били военните техники, оръдията, които са имали главна цел да защитават, да обраняват и да нападат. Сега стартира изграждането на един многофункционален спортен комплекс, спорт, който не създава врагове, напротив, събира хора, създава приятелства, създава добри настроения, гордост. Надявам се от тук нататък българските спортисти, българските лекоатлети, бургаските лекоатлети да имат тази перфектна възможност да се подготвят и да защитават и реализират рекорди. Независимо какви са тези рекорди. Сергей Бубка получи от кмета Димитър Николов почетна статуетка на закрилника на Бургас Свети Николай Чудотворец. Атлетът остави своя автограф в книгата за гости на общината. Във възторг съм от прекрасния проект Арена Бургас. Уверен съм, че той ще помогне да възпитате здраво общество в хубавия ви град и да създадете нови шампиони, които да прославят България. Това написа Бубка в книгата за специални гости на града. Почетен знак получи и президентът на българската лека атлетика Добромир Карамаринов. Трима български смелчаци потеглиха преди дни от Поморие към най-трудно достъпната точка на земното кълбо. Намерението им е да покорят Нос Хорн. Инициативата е с подкрепата на община Бургас. Няколко дни по-рано заместник кметът доктор Лорис Мануелян предаде на екипажа флага на морския град и пожела на мореплавателите успех в трудната мисия. За нас е чест, че освен българското знаме на морския Еверест, ще се развее и знамето на Бургас. Цялата община ще ви подкрепя духом и ще бъде с вас, допълни доктор Мануелян. Това е предизвикателство за всички ветроходци по цялата земя. Няма значение от нацията. Но скоро, сигурно знаете, е кръстен от холандци, които са минали там. На името на тяхното граче. Така че има в Холандия Хорн и долу Южна Америка, но скоро. До сега стигали ли са български мореплаватели до там? Да. Джамбазов е първият. После Дончо Папазов е минал там. Има самотно плаване, което е доста по-голямо постижение, отколкото ни. И нямаме такива претенции. А защо до сега там не е развяван български флаг? Защото там много трудно се слиза на брега. Той е развяван, но на борда на яхтата, не на брега. Ще успеете ли да го развеете там? Ще направим опит. Там Господ казва,
дали можем да слезем на брега или не. Това няма да ми е първото, но ще бъде най-дългото. Значи, първото ми дълго плаване беше от Гданск до Поморие. Беше 87-ма година. Имам едно пак така плаване около месец. Тогава беше 3 месеца и половина, но тогава беше много отдавна. А сега това плаване ще бъде около 6-7-8 месеца. И това е така като финал на моя ветроходен опит. Ще е голямо предизвикателство. Защото най-вероятно се досещате, че аз ще отговарям за здравето на екипажа. И тъй като аз не мога да взема толкова много медикаменти на борда, основно ще опитвам плацебо ефекта. Те ще се оплакват от нещо, аз ще им дам едно и също. И се надявам, че ефектът ще е поразителен. Какви интересни места очаквате да видите? О, Боже, надявам се да видя. Значи, първо, никой от нас не е плавал под екватора. Ще бъдем в зоната на тропика на Рака, тропика на Козирога. Ще минем така наречените конски ширини. Ще плаваме в зона на Пасати. И Носхорн, дай Боже. Там не са много българите, които са минали. Аз винаги съм казвал, че ние не сме първите. Има и други български лодки, които са минавали и са плавали в тези географски ширини, но ние ще се опитаме да бъдем първата яхта, която да стъпи с гумена лодка, с екипаж на Носхорн и да развее българското знаме. Това е мечта на всеки един човек, който обича морето, на всеки един човек, който обича да плава. Това е едно място, където всеки един би искал да премине на платна. И не случайно това се смята като... Всички казват, че това е нещо като Еверест в ветроходството. И това е наистина изпълнение на една наша мечта, на всеки един от нас. Тази седмица тримата мъже отплаваха, за да осъществят мечтата си и да развеят българския флаг на морския Еверест. Между 6 и 8 месеца ще отнеме народните мореплаватели да преминат планувания маршрут, за да стигнат до Носхорн. Екипажът ще плава с 14-метрова туристическа яхта. Дължината на маршрута е 19 000 морски мили. Капитан Киров, взехте ли си икона на Свети Николай Чудотворец? Няколко. Защото много приятели ни подариха и станаха много. Дано ни помага поне една. Какво се помолихте? Да се върнем и да се срещнем с приятелите. И тук да бъдат живи и здрави, и не да бъдат живи и здрави. Какво най-необходимо взехте в лодката? Много излишни неща даже. Храни има, резервни части. Много работи. Смятам, че сме добре оборудвани. Първата спирка? Малта. Но все пак зависи от времето. До сега до огнената земя са стигали българските мореплаватели Николай Джамбазов и Дончо Папазов, но само до брега, защото на Носхорн се слиза трудно. Тръгваме с надежда да изпълним мечтите си. Страхувате ли си? Има ли лек страх? Винаги има лек страх. Страхуваме се, разбира се. Бихме били глупаци, ако не се страхуваме. Но превъзмогваме страха си. Хората много ни подкрепят. Това също много ни помага. И надявам се да успеем. Всичко да е наред. Аз много се радвам, че той тръгва там, където мечтал винаги. Ще осъществи мечтата си и ще придобие много опит и аз много се радвам с това. А малко страхувате ли се? Не искам да мисля нищо лошо. Мисля, че са достатъчно големи момчета да могат да предвиждат време, да правят само безопасни неща. Мислите ли, че ще успеят да развеят българския флаг на Носхорн? Зависи от време. Надявам се, че ще стискам палци само да имат възможност. Да. Преди да стигнат до Носхорн, българите ще посетят по пътя си редица пристанища. Маршрутът им минава през Малта, Марбея, Канарските острови, Бразилия, Аржентина. Доктор Иван Мулов е взел за себе си универсални лекарства. Бурята отмина и най-накрая потегляте. Дай Боже, да е най-накрая. Буря няма, верно, но тази буря, дето тук става на брега, повече напритеснява. Нека си една буря вътре, ние си я знаем, пък тази буря за нас е непозната и зато и така малко сме притеснени. А пък и има още неща, които да се довършат в яхтата.
И, нали знаете, в последния момент всичко става така набързо. Дай Боже всичко да е наред. Какво още имате да довършите? Ами ето виждате, не е монтиран ветърния генератор. Стойката сега ще се монтира. И това е нещо, което ни забави. Ние заради него се забавихме с една седмица, но ето бави ни до последно. Дано пък да работи през целия път. Този ток ще ни е много ценен за нас. Мореплавателите изпрати лично кметът на Поморие Иван Алексиев. Той им подари икона на Свети Георги. Сред подаръците беше и флагът на Поморие, който заедно с този на България и Бургас ще се развее в крайната точка от пътуването. Очаква се тримата ентусиасти да посрещнат 2015 година в Патагония. Морското приключение ще може да се следи онлайн. След завръщането на екипажа ще бъде подготвена фотоизложба, проследяваща историческото плаване в снимки, която ще бъде показана в Бургас.